Кой ще грабне купата на България по футбол? Развръзката е тази вечер в Бургас. Срещата Левски-Черноморе-Варна ще проследи и нашия колега Гено Даскалов. Гено, какво да очакваме от матча? Ще очакваме по-добрия отбор да спечели. Това ще стане ясно около 22 часа. В 20 точно започва прякото предаване на финала между Левски и Черноморе от стадион Лазур в Бургас, където атмосферата е фантастична. Около 15 000 зрители вече почти заемат своите места и стадиона буквално ще се препълни. Иначе Черноморе ще се опита за първи път в своята история да спечели този трофей, купата на България, докато пък отборът на Левски е рекордьор по спечелени купи, цели 26 и стреми за 27. Отборът победител ще представя България в турнира Лига Европа. Самата купа, самият трофей вече е край терена, така че футболистите ще имат възможност да го зърнат за това, за което ще се борят. Начало 20 часа. При равенство ще има продължение и дуспи, така че не знаем кога ще завърши този матч. Ние си пожелаваме едно зрелище. Стартовите състави на двата отбора след малко в спортната емисия. Колеги, към вас. Гено Даскалов, минути преди финала на Купата на България, Левски Черноморе от 8 по нова.